Здравейте, приятели, аз съм мистер Джакпот. Днес ще вземем няколко безплатни урока от това как се кара камион тир в Австралия. Това е чисто нова игра. Играта се казва Truck World Australia и ще излезе тази година, надявам се. Това е безплатно демо, самото училище в играта. Трябва да вземем книжка и разбира се ще науча да караме, да паркираме, трябва да положим изпити и ще го разгледаме на епизоди. Нямам търпение да излезе цялата игра, тя е нещо като Евротрък, но само че в Австралия и ще се разцепим от каране. Вие, настанявайте се удобно и не забравяйте да ударите лайк бутона на този клип, ако не сте абонат. Горе или долу е subscribe бутона, станете абонат на Мистър Джакпот и дайте едно мръсна газ в коментарите и да почваме да караме този учебен камион най-сетне. Общо 20 мисии на очакват в това демо на играта, ще ги минем всичките, вероятно ще наоценяват по време, като гледам, че има звездички и по някакви други критерии, но аз няма да бързам, искам просто всичките да ги изкарам. Започваме първо с туториала, тук ще научат какво да правим, как да ходим, как да вървим, все едно сме някакво бебе, ама няма проблем, ето го камиона, ето го маркето. Добре, отиваме до вратата на камиона. А, от другата страна ли? Е, аз съм в Австралия, те кормилто е отдясно. Е, как кормилто ще отдясно в Австралия? Ем, какво е? Да се нагласим седалката. Ема, аз съм седалък нагоре-надолу. Добре, така нагласихме. Сега, да сменим камерата с C. Добре, сменим камерата с C. Трябва да използваме ляв и десен сигнал и да дадем аварийки. Окей, ляв, десен и аварийки. Добре, шефе. Сега трябва да пуснем светлините и фарите на камиона. Предполагаме от това копче, нали така, точно е. Трябва да стартираме двигателя. Дай му! Ама, преди това трябва да... Аха. Пуснем въздуха. Добре, пуснахме въздуха, чай сега да освободим. Manual Shifter 19. Назаря, трябва да дадем задна. Дай му задна сега. Дай сега да дадем задна. Трябва да отидем до ремаркет. Ого, я. Добре, така става. Стой! Стой, паркинг брейк. Паркинг, бре, трябва да пънем ръчната и да слеем от камиона, нали? Чай да се уберем от скорост. Добре, излизаме от камиона. Какво трябва да слоем тук? Кабелите. Добре, кабелите за въздух и за светлини. Дигаме лапите. Дигаме ги, казахме, няма да се дигаме, да се сваляме. Лафета. От другата страна, май. Не знам, не съм сигурен. Добре. Дай тия три чотки. Навивай. Блъскай, бате, те са с колани. Оп. Минута е половина. Както казах, няма да бързаме в играта, просто ще си завършим туториала. Дай. Disconnect. Disconnect trailer. What? Май стана. Я да дадем сега напред, трябва да дадем. Пускаме въздуха. Даваме първа. И вибиткаме. Айде, вибиткай, готово. Минахме го. Финиш. Йей! Цяла звездичка взехме. Ни направо сме Господ Бог. Направо отиваме към следващата мисия, да видим тук, ще науча да паркираме. Има време, 40 секунди за една звездичка, 20 секунди за две звездички, 12 секунди за три звездички. Аз трябва да съм някакъв много бърз, 12 секунди. Дай да видим сега дали ще имам за 12 секунди. Влизаме вътре, качваме се, палим. Първа, въздуха и газ. Къде трябва да паркирам? Втора, трета, стоп, спирачка. Бибиткай. Две звездички взехме, направихме го за 15 секунди. Това ако го потренира малко повече, може и да успеем. Тей, следващата мисия. Напред паркирахме, сега ще видим дали ще паркираме на заре. Пак, 12 секунди. Газ. Закъснях малко. Аз съм нещо. Казвай, качвай се. Спирачка, ръчна, задна, то бе нагласено. Газ. По-бързо не можем на задна, ало. Айде. Дай. Стоп! Пак две звездички, бе. Браво на мене. Яво! Айде, мисия номер 3. Да видим какво е това. Добре, пак трябва да паркираме. Така, ясно. Трябва да дадем напред, да го изправим и да го мушнем. Няма проблеми, бе, те с колко съм ги бушкал. Пъле, бе. Айде, първа. Както казах, няма да се атакувам за време. Няма да бързам. Няма смисъл да бързаме. Въпросът е да не ударим колчетата. Бале, нищо не виждам. Оп, стоп. Това е, без да бързаме. Една звезда. Next! Предполагам, то ще е също, само че трябва да го паркираме на заре. Ама, да, абсолютно, няма проблеми. Так, защо кормилото ми от тая страна, бе? Защо, бе? Палим, въздуха, задна... защо тръгваш напред? Задна искам.
Тук не виждам обаче. Така ще мога да го бушим. Що не можем бе? Дай. Ще вземем ли поне две звезди този път? Оп, бибитка. Хе, лесно. Интересно. Next. О, първата ни задача имаме. Да закачим ли маркето долу? Yes, baby. Дай да им сега какво ще направим. Добре, пускаме от камиона направо. Палим. Чай да пуснем лампата. Изгаси го. Така, пускаме въздуха. Айде газ, първа. Първа. И надолу към канарата трябва да караме, нали така? Там казаха, че е ремаркет. Я! Това мога да го галя. Найс. Добре. Между другото, имам само 6 придавки. Камиона има доста повече, но не можах да разбера как да настроя да мога да шифтвам от 6-та до 14-та или до 16-та. Затова само караме до 6-та, ама то тук не ни трябва повече придавки, така като гледам. Къде отиваме? Отиваме надолу. Чак долу в кариерата трябва да се пуснем и да не удряме камъни, вероятно. Идвам, дръж се! Его е на прекъсвач. Е така, като нямам 7-ма. Много е странно, когато волана ми е отдясно, между всичко е наобратно. Дай, завивай. Газ? Моля направо се жаснем надолу, а? Не, като нажигува прекъсвача. Какво да правиш? 6 скорости, 6 скорости. Ще бутнем ли камъка? Аре, къде това ремарке, бе? Къде това ремарке, бе? Боб. Добре, вземе. Завоя. До сега не съм съблъснал в камък. Предполагам, няма да имам нарушения. Така, тук не влязах много хубаво. Ето го ремаркето. Ето го ремаркето, което трябва да вържим, обаче аз тук трябва да се изманеврирам. И сега така ще се изманеврираме. Оп, стой! Задна. Моля да видя в огледалата какво става. Чай сега назаре. Другото огледало, добре, има място. Е така. И сега ще го придърпаме напред, да мога да се позиционираме. Така. И сега на малкото. Задна бе! Така, задна. Дай сега да го мушним. Дай. Оп. Това е все пак първата ни задача. Оп. Измести се. Congratulations! Ей! Муцка! Газ! Сега сунори маркето трябва да го закараме догоре. Джоб 2, да. Трябва да го закараме до изхода. Еми, дали е вързано? Аз не знам дали е вързано обаче. Да не стане тъй да тръгне да е развързано. Вързано е. Добре. Тук се забавих, ама няма проблеми. Пускаме ръчната и газ. Трябва да пуснем това, да погалям кучето. Айде сме. Сега трябва да го изнасяме. Трябва да го изнасяме така. За да имаме място да направим широчината на завоя, защото те завои са тип фиби. Ще ни трябва цялото разстояние, нали? Да, добре, така става. Сега пак отиваме най-външно на завоя. Ще умре този камион, бе. Ще умре, бе. Няма да умре. Дай му газ. Най-външно по завоя. Обираме. Дай! Трета! Четвърта! Ще кипне канчето! Ще фърлен те фриза! Или маркето тук е ли? Тук е. Много е важно. Тук обаче една придавка ще... Даже две надолу. Две надолу. И пак обираме завоя външно. За да има място ремаркето и то да мине. Защото ако мина отдясно, ремаркето къде ще отиде според вас, а? Това го научих в SnowRunner. Така че... Я съм кадал камиони, не съм вчерашен. Напишете в коментарите как се справям. Между другото и вие мога да го пробвате тази игра. Безплатна е, демо е. Мога да минете тия 20 мисии. И да чакате да излезе оригиналната. Сега тук една скала има... Оле, майко! Нещо май ударих. Изписаме на екрана нещо, ама не е много добре това. Айде. Шеста. Играта е много яка, между всичко мога да пипам по камиона. Което е супер готино. Трябва да намеря изхода. Къде е изхода? Ще кажа една глупост, ама няма да я кажа. Дай, четвърта. Пета. Я да имам камиона. Ох, маля, закачил го малко там. А това, защото карам на външна камера, затова.
Сега пак отивам от другата страна на завоя, за да мога да го скърша този камион. Дай, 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 оп. Оп, хоп, троп. Тая цесерна ли ще караме следващата ми сега? Спирай. Оп. 3 от 3 точки, най-добрият шофьор, братко мой. Айде газ, айде газ. Да паркираме трейлър. Кога се паркирам аз трейлъри? Ей, хей, ей, хей, хей. Ей, това изглежда много лесно. Палим. Ръчна, задна. Мушваме го. Така. Мушнахме ли го? А, така, мушнахме го. Така. Штринг. Излизаме. Излизаме. Закачваме жиците. Друго има ли? Лапите трябва да дигнем. Айде газ. Така, въздух. Напред. И смени. Трябва да натиснем клаксона като отидем. Стоп, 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 стоп. О, файлят. О, ударих това. Ударих гредата. Еми нищо, пак ще го пробваме. Първият ми фейл. Чак на мисия номер 5, ама вече знам какво правя. То маркуч от заря жив между другото. Видяхте ли как се мърда? Видяхте ли как се мърда? Оп, добре. Тъй, излизай. Бързо в маркуч. Лапите. Аре бе, маркуч. Газ, първа. Въздух. Направо до четвърта, човек. Ай сега спре със скорост. Правим ги, правим ги. По две, по две. Еми, let's go. Let's go към следващото. Не, наобратно. И на огледала съм паркирвал, бе, игра. И на огледала съм паркирвал, бе. Така, задна, ръчна, газ. О, то даже ми показва къде да спра. Е, това е много яко. Камерата. Тук се забавях доста. Ама нищо, не бързаме. Дай сега. Так, кабели. Лафетката. И мръсна газ на заре. Въздух. Айде. Дай, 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 дай. Не пипаме вулана. Не пипаме вулана. Изкривих ли го? Дай, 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 малко корекция. Малко корекция. Стоп. Congratulations. Само едно. Next, next, next. Да, пак. Сетих се какво трябва. Правим най-вероятно. Трябва да закачим трейлъра и така с завой да влезем. Е, се отивам надясно, бе. Се отивам надясно. Който и нещо не мога разбера. Дай. Чакай да не го изчаластрим много силно. А, така. Е, този звук трябва да се чуи. Добре. Кабелите, лапите, качваме се, първа, въздух и газ. Айде! Сега обаче и сега така ще подходя, за да има място да прибера целият трейлър зад мене. Така, мисля, че го оцелим, а? Е, как нях го оцелим, бе? Ой, спри! Язък! Язък! Язък за това хубаво постижение, нищо, пак ще го направим. Пак ще го направим, даже по-бързо ще го направим. Газ, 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 газ. Така. Задна движение. Удряме тук това. Оп. Заключваме. Излизаме. Не съм сложил ръчната. Не съм я ударил ръчната. Да знаете, надиректно тръгваме. Газ първа. Втора. Изправяме. Въртим. Тук не подходях малко. Ама няма нищо. Как му боднах шестата направо, само аз се знам. Е! Не, бе, братко мой, защо така, бе? Много го изсилвам, трябва по-малко да го изсилвам. Аз бързам обаче. Казах в началото на епизода, че няма да бързам, обаче няма брат. Назад! Не напреде! Не напреде! Стой! Още малко. Айде, заключи го. Айде. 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 Мечка три пъти са женила. Дай. Айде, газ. Пълен върти! Сега няма го засувам толкова много. Така, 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 стой! Яша, яша! Добре! Айде! Номер 8! Номер 8! Деца вика, приплувихме. Така като гледам, сега трябва да го закача и да го дам на заре.
Къде е вратата, бе, брат? Къде е волана, бе? Не може ли да преместим дирекцията да е наобратно? А! Не може ли дирекцията да е наобратно? Стой! Така. Дай сега така. Излизаме. Тук няма бързаме вече, защото тук наистина е вече малко по-сложно. Ма ще ползваме двете камери. Що ми дава да използвам камерата? Се ще се използвам. Сега трябва така да го скършим наобратно, че да тръгне маркето наобратно. Още малко. Ой, ой, ой. Още. Това по принцип е да огледала мога да направя, но бая ще ми такова. Бая време ще ми отнеме, признавам се. Защото все пак не са реалните огледала, а просто е игра. Придърпваме леко. Още малко. Сега да видим така дали ще мога да го мушним. Добре. Добре. Дай. Не събаряй тия зелени моркови. Дай. Окей, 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 готови сме. Готови сме. Готови сме. Айде, номер 9. Паркинг, паралел паркинг. О, френско паркиране ли? Мали, ако е френско паркиране с ремарке. А, добре, само повлекаче. Е, това е елементарно, Уотсън. Елементарно, Уотсън. Кариерашата. Газ. Газ. Изравняваме влекача или колата. Задна. Навиваме. Тук на огледала ще го направим, защото сме биг майстори. Биг майстори сме на паралелното паркиране. Инда живота. Какво стана? Оп. Дай сега да приберем предницата. Е, къде това? Не се вижда предницата. Къде задната? А, оп. Какво? Не. Добре, ай. Добре, ай. Ще го направим по-така. Много, много такох. Сега ще го направим как трябва. Обещавам. Пър. Айде, къде ми е това? Тъпото е, че нямам никаква видимост тук. Не виждам конусти къде са. Нямам усещане за това къде ми свършва камиона. И къде започва камиона. За габаритите нямам усещане така. Но е там едно малко гдал, което с него ще... Такова ми. Айде сега. Дай сега другото. Лекичко. Ей, сега вече трябва да сме го прибрали. Сега ще приберем и предницата малко. Айде. Ха-ха, аз ви казах, че ще го направим. И поне предизвикателствата са точно 20, ще го направим на 2 епизода. Днеска ще направим 10 и другия епизод още 10. Така че последно предизвикателство номер 10. Let's go! Паралелно паркиране с трейлър. Ей, тук е майката си жаска. Ей, тук е далаверката чата. Ей, това е сложното. Ей, тук е много гадното. Тук е върха на сладоледа. Къде ми е волана? Къде ми е трейлъра? Ама то закачено ли е, бе? Ама не е закачено. Добре, не е закачено. Чая, че изгасих камиона. Какво се случи? Я да е, дай да отначава да го почнем. Това ще е сложно. Усещам го. Тей. Не е закачено ремаркето. Че се обърках преди малко. Палим. Ръчна, задна. Лекичко. Да го изтобуркаме. Да го изжаскаме. Оп, изжаскахме го. Първа, да ми е готов. Не, свободна. Излизаме. Кабели, жици, лапи. Сега, тук ще ползвам външна камера, защото тук е майката се трака. Тук такова паркиране никъде не съм тренирал. На практика го знам, на теория не. но ще използвам същия метод, както с това. Кей, че излезем. Опа, наобратно трябва да го чупим. Същия метод ще използвам, както паркирах само влекача. Дали ще успея от първия път, бе? Малко го ударих. Ама няма проблеми. Ей, сега тук вече свърши всичко. Тук вече свърши филма. Край, измести го. Е така. Още малко, сега трябва да приберем влекача. Това го прибрахме ли, маркетома? Така. Още малко. Свърши филма. Паркирах. Айде. О! Какво е, не съм за арената за паркинг? Как да не съм, бе, врачет? А, съм. Чат,
Да, чат. Това беше всичко за този епизод. Е, гледайте мъвчите, като говоря. Всичко беше... Това беше всичко за този епизод. 10 остават за другия епизод. Лайк бутона, 1000 лайка и пускаме следващия епизод на тая игричка. Айде, ще се видим скоро. Чао!